Познавам един идиот. Държи кучето си в отделен апартамент. Не, не, не мога да си го обясна това и не искам даже. Защото, извинявайте, какво е това? Каква психика трябва да имаш, за да затвориш кучето само? Да лежи по цял ден на паркета и да гледа цепката на вратата, кога ще се появи стопанина му? Ма какъв живот живее това куче? Ако е жаба, или котка, или риба, да. Но това е куче. Иска полянка, дървета. Айде добре, разхожда гони идиот от време на време. Ама за по 15 минути и толкова. Къде е човещината? Да го погалиш. Да му кажеш 2-3 добри думи. А очичките на кучето те гледат с преданост и любов. Не може, ако си нормален човек, да не отвърнеш, бе. Нямаш право да подминаваш добрината, бе. Аз всяко кокълче и остатък от храна отделям за моя Захари. Готова съм и от залъка си да дам само той да е добре. А сърцето ми седно си глаго бъдат, като го гледам тоя моя съсед. Че той сигурно и жена си ще затвори в отделен апартамент. Ами да, сигурно му пречи. Дайте да се изпозатворим по апартаментите. И тогава питам ви аз. Тая цивилизация как, обяснете ми, как ще се излекува? Оня ден отстъпвам място на една жена в трамвая. Тя само дето не ми повърна в лицето. Такава физиономия ми направи. Обиди ми се. Що? Щото и помислих доброто. Е как тая жена ще види красотата, да речем, в едно камъче? Фиатото прелитащо един път неповторимо в нашия живот. Как тая жена ще усети уханието на вечната любов, която излъчва път съцелите в книженца? И няма как. Защото е завистлива. И е дебела. И се чуди каква простотия да каже в службата, че да я обърнат внимание. Аз го притиснах това моя съсед и му казах. Ако ще го измъчваш това куче в този апартамент, по-добре ми го дай. Като го изведе на разходка, вземете му хвърли една тухла. Една тухла, моля ти се. И крещи като фашист. Да не си! Да не си! Какво да донесе това куче, бе? Тухлата ли? Обаче гледам онова миличкото полека-лека, захапа тухлата и му я донесе, моля ти се. 5 минути се мъчеше да я захапе, оня крещи. Донеси! И направо кръвното ми направо изби като фонтан. Слязох долу в мазето, на времето бях ловджийка. Та прибрах до цевката далеч от децата. Взех патрони и от балкона. Пам! Точно в главата го изперках, той идиот, от първия път. Точно като Кенеди. Ако си спомня, така го удариха и той идиот точно така го удари. Даже нямаше време да разбере какво стана. А кучето? Сега е в един двор тук наблизо. Елате, елате да ви го покажа!